Нека да е лято, само да е лято, топло и зелено, като горски мък, да строи тревата, силно накосена. Искам да е лято, до последен дъх, да е тихо, тихо, тихо над земята, на креваче свито, времето да спи, да свали в нивята страещото жито. Нека да е лято, милиони дни. Беше първи ден на дълго, страшно лято. Житото вършеше война. Падаха мъже в тревата, виеше жена земята.